и другия край пеещи хора. Стегаме. Да, и тук кас. Здравейте, скъпи зрители, и добре дошли на Кафе Четвъртък. Един от любимите ни дни, вярвам и на вас, защото предстои куиз. Нещо, в което участваме заедно с вас. Много хубави въпроси сме измислили днес. Страхотни капитани на отборите. Актьори, Даре. Да, които... Момче и момиче. Супер. Супер. Да. Ние актьорите сме интелигентни. Или ще паднем, не, или ще загубим. Няма никакъв такова. Единият актьор е капитан на единия отбор, другият е капитан на другия отбор. Затова след малко. Обаче днес ще покажем един метод за лечение. Много, много интересен, популярен по света, свързан с дишането. У нас, за съжаление, не е толкова популярен, но метод, който доказано се бори с болестите на цивилизацията. Алергии, астми, сърдечно-съдови заболявания. Много интересно нещо. Предстои малко по-късно в предаването. Супер, страхотно. Аз да видя с тия алергии, че напоследък нещо много взех да кашлям. Това е сезона, няма основателна причина. Може би, защото още не съм си изпил кафето като хората и тук ме ручката да работя и да... 40 и кусо години не пия алкохол, пък... Той метод се бори с постковид симптоми, такива, които остават, ако при теб... Аз така не съм разбрал, че съм го карал. Имам някакви антитела, нямам никакъв симптом. Както и де. Дами и господа, време е да честитим на... Този човек, на който трябва да честитим, не може да бъде подминат тук така, защото това е най-скъпо платения актьор в Холивуд. Знаете ли кой е той? Знаете ли как се казва? Един много здрав. Ние на него кръстихме нашето камъче, което аз не го виждам от месеци наред. Скалата ли? Това е Дуейн Джонсън Скалата. Най-сетне на... И човек и добре да живее, става на 50. И, както казва нашият колега панелист Румина Тасевска, всички ще умрем, а на него това не му се предстои скоро, защото тази скала смърт нема. Вижте по какъв интерес е, вижте какво предизвиква. Появява си от баба до бебе. Ама той се появява там, където има восъчна фигура негова. Естествено. Те се снимат восъчните фигури, изведнъж кой е зададе? Появява той. Чичко Дуейн. Ай, че хубаво. Без дъх. И всички се държат за сърцето. Аз като се появя... Вижте сега, ние малко... Признавам си, трябва да си признавам всички, че малко го подценяваме. Защото само екшен филми, някакви роли, сериозни роли, пък защо той да е най-скъпо платение. Но той всъщност като поведение извън екрана става много симпатичен. С всички неща, включително с присъствието си в социалните мрежи, с отношението си към собственото си дете и въобще децата. Така че, не знам... Искам да ви кажа, наистина, извиняйте, да, извън екран, извън снимачната площадка, да, наистина показва страхотно поведение, отношението му към дъщеря му невероятно. Пример. Обаче, той не е слаб актьор. Не дайте да го подценявате като актьор. Има много готини роли. Спомням си един филм, в който играеха и Джон Траволта. Той играеше някакъв хомосексуален агент някакъв беше. Брутална роля правеше. Забрай как се казва филма, ще го изрова в без да го парадираш по някакъв. Аз мисля, че категорично него го харесва. Аз мисля, хората, които не съм особен почитател на актьорската му дарба, признавам си го, но признавам също така, че той е сред малкото много добри примери за подражание в Холивуд като поведение. Защото ние тук говорим, вероятно и днес стане дума за разводи, Джони Деп, този, онзи, разправи, докато при него няма един скандал. Само той и нашия приятел Джордж Клуни. Само те не са обвити в скандали. Хубавото през Скалата е, че той е пример за това, че най-трудолюбивият човек винаги ще победи мързеливия талант. Той не се спира, освен че най-скъп платения актьор, той е четвъртия най-богат човек в развлекателната индустрия. И първите три имена са Питър Джаксън, Брус Спрингстин, след този договор, който миналото ме подписа, и Джей Зи. И на четвърто място е това момче, нали? Той всеки е бил от нас, преди да стане голям мъж, е бил момче, който продуцентската му компания, да напомни, се казва Seven Bucks Production, 7 долара, защото той един ден е бръкнал в джоба си, имал 7 долара. Сега има доста повече долара. Да, много са тръгнали с 7 долара, но той наистина е много трудолюбив. Абсолютно. И както споменахме, не само към семейството си, но и към феновете. Ето защо, не знам дали сте наясно, но той държи световен рекорд на Гинес за най-много селфита с фенове. 105 селфита. Ние го разказвахме. Да, под 3 минути. Което е супер яко и за преден път показва колко е готин. Но сега, естествено, в типично мой стил трябва да ви смъкна малко на земята, защото тегне... Това е ясно, някой може и по-бързо, така като гледам, защото някаква тегова тегне над Леди Гага.
Нейните фенове са изключително притеснени, защо от една снимка, която привидно няма абсолютно нищо притеснително. Тя се целува с нейния дългогодишен приятел Том Круз. Да. Тя самата си я публикува в Инстаграм, като така го разцелувала. Обичам те, благодаря ти, че ме подкрепи. Той е бил на концерт, който тя е изнесла в Лас-Вегас. Но това, което притеснило феновете, естествено, ние сме го коментирали дори наскоро, религията, която той изповядва, сиентологията, и отдолу почти масово коментарите са свързани с това, че има вероятност Том Круз да я привлече към него, защото знаете, че той се води като месията на сиентологията. Коментирали сме безброй пъти какво проповядва тази религия, тази секта, може би, и как се развиват отношенията с хората, които не желаят да бъдат част. Които искат да излязат от там. Които искат да излязат там. Така че, не знам, доста са притеснени. Аз мятам, че те се познават дълго време. Странно, не се знае обаче толкова много, защото там вратите са много плътно затворени и оттук оттам поразбираме то, нещо. Не, то се... Общо взето много се говори. Първо да кажа една много актуална новина, свързана с Том Круз. Вчера му беше премиерата на Top Gun Maverick и той пристигна с хеликоптер. Защото, както знаете, сам си го кара, защото знаете, че той изпълнява каскадите в по-голямата част от филмите. А тук разказахме, че Top Gun е включен и в програмата в Кан сега. Ще бъде показан в особен поглед. Но аз мисля, че това е някаква безобидна снимка, въпреки че всичките му жени се разделиха с него точно заради тази религия, която наистина е изключително странни такива вярвания. Аз скоро малко се поразрових в нея. Защо трябва да бъде притеснен, например, някой почитател на някой творец от това, че има проблеми с... ще смени религията си или пък нещо друго. Сега, да ви кажа съвсем накратко, защото тези дни в едно списание Ле Европео, то е цялото посветено на такива теории. И за първи път разбрах какво е това сиентология, защото четох много подробно. Значи Рон Хауърд, който е основоположника на сиентологията, смята, че има галактически диктатор. И той ги пуска така подопечните там, където живеят, ги пуска в вулкани на Земята. Обаче техните души остават живи и се впиват като пиявици в хората. И ти си в конфликт и противоречие с околния свят. И за да можеш ти да се освободиш от тези, които са ти се впили души, други, ти се подлагаш на едни много скъпо струващи сеанси в тази сиентоложка църква. Вижте колко е шантово, обаче... И накрая дойде горския и ги изгони. Еми не, ако минеш там през това, може да... Само си помисли наистина това, което Крис каза. Колко е шантово, колко според нас интелигентни хора... Ами да. Са там в това нещо. Аз предполагам, че Том Круз, правяки някоя каскада, си ударил главата и оттам е дошло цялото нещо. Да, не може да шегуваме, но нали знаеш, че те хора даряват имоти, даряват състояния огромни на църква. Еми този, както го назова, този... Сиентоложка църква, така. Да, този е много облагодетелстван явно, този Рон Хауърд. Но само искам да ви кажа за близостта между Леди Гага и Том Круз. Тя в момента не е случайна, така че доста често ще ги виждате заедно. Все пак Леди Гага изпълнява саундтрака към Top Gun. Така че... Нека да не предизвиква чак такива неща. Вие си спомняте с Брадли Купър колко бяха близки. Имаше слух, които са гаджета по края филма Руби се звезда. В крайна сметка май нямаше нищо. Ама май нещо се случи. Бе знаем ли? Дано пък не се случи в някой ъгъл. Като сме на киновълна, много бързо ще го вметна. Много се зарадвах, че най-сетне излезе релиз дата за Аватар 2. Има най-просто. Декември ще излиза ли? Декември, да. Декември месец излиза. Браво. Добре, продължаваме нататък. Малко продуктово позициониране. Вие знаете, че всеки ден говорим за Илон Мъск, който си плаща, за да бъде в нашето предаване. Това мисля, че е редно да го кажем. Но не е достатъчно. Да, беше. Абе, явно е, за да го споменаваме. Долу горе колко даде за Twitter. Служете едно продуктово. За Илон Мъск. Сега обаче той е нападнат от една бивша порно звезда, която се казва Лиза Ан. Просто някои хора се раждат с професията в името си. Та Лиза Ан е казала, че въпреки че тя самата е била замесена в индустрията за възрастни, не одобрява това, че в Twitter няма стриктни правила да не се качва порнографското съдържание. Аз това не го знаех, както знам, че нямам профил в Twitter. Но в тази социална мрежа правилата са по
демократични, хлаба и либерални, спрямо на, да кажем, един Инстаграм, където съм виждал доста разголени жени. Представям си в Твитър тогава какви линкове се пускат. И самата Лиза Ан казва, да, може би звучи все едно, вълкът казва, пазете агнетата спрямо моето минало, но аз смятам, че децата не трябва да имат достъп до това съдържание. Обаче забелязвате ли, че откакто Илон Мъск купи Твитър, куцо и са като се изреди да му дава съвети как да си управлява бизнеса, какво да прави с тази социална мрежа. Той толкова се слушва. Той знае. Ми според мен му е все тая. Той се забавлява. И според мен му е все тая. Човек се спари. Но, докато сме на вълна, Илон Мъск, Космос, една много забавна новина. Знаете, че през далечната 1977 година нашата Валя Балканска ни качи в космоса с песента Излеве Делю. Не дядо. Делю Хайдутин. И сега Делю Хайдутин пак ще излезе, само че този път без потурите, без ризата, без чорапи. Гол! Голеничък. И не защото, само е. Защото от НАСА искат да изстрелят снимки на хора в космоса, голи. Снимки. Човешки Що? Снимки, за да могат да привлекат извънземните и те по този начин да ги спечелим да дойдат на планета Земя. Така че тази хайдутка, особено с тази руса коса, вдясно от мен, мисля, че може да... Ще е добре, що за идиотщина? Чакай сега, нека да поясним. Аз малко шеговито го разказвам. Той не го обясни много точно. Те не са... Не, аз си шегувам, не че не го обяснявам точно. Те снимките са по-скоро са рисунки. Рисунки са на мъж и жена, които махат дружелюбно, нали, за да могат да подканят извънземните гости да дойдат. Да, има едно изображение на ДНК модел, съответно до рисунки. Аз друго се притеснявам. Ние вместо да ги привлечем тези извънземни, дали ние им пращаме обедно меню, т.е. те, ако едат хора, и да го погледнат и да кажат, ти се носи в главата на извънземното измене. Ама тебе, че са изпращани такива, 72-а, мисля, че 73-та, някъде ми снимки бяха изпращани, все още витаят някъде в пространството. Аз обаче, знаеш какво си мисля? И защо не са снимки? Аз си мислих вчера, заради политкоректността, защото те са наистина рисунки. Гол мъж и жена. Може да е закачка, може да е, нали, голата истина. Защото представи си, ако голата примерно маха. Бяха бели, бели хора, веднага ще те обвинят, че ти не си или че, расови, т.е. расови проблеми ще се намесят. Така че рисунки, ама що го правят? Аз представям... Еми, защото могат... Рисунки. Ако ще им пращаме да им представяме земляните хуманоиди, как изглеждат, много странно това. Представям си някакви две извънземни как се редят космоса. Гала и да кажем, пращаме гола твоя снимка и такива. Ма това е като... Чакай! Чакай сега, ама чакай, тези рисунки, те ще са като този кашон, където Гала е нарисуван на него. Тук нали имаме един кашон, дед Гала? А, с макета. Макета. Не ли разбра, че не сме черни, бели, жълти, някаква принадлежност расова? А просто... Фигура. Фигура, рисунка на мъж и жена. Да, и то схематична. Най-вероятно. Фърчащо лище в космос. Детска рисунка. Да, като детска рисунка. Открите разлики. Според мен скоро ще почнем и кръстословици да им пускаме. Говоря, не знам. Не знам, на мен не е странно, но явно учените са решили, че има... И те са си ударили главата. НАСА. Да. НАСА все пак. Така е. Сега, колеги, дойде